Здравейте хора, вас аз Хипнорасена и сега съм в затвора. Сега да ви видим. Добре, игра сървър на SSND. Не знам защо толкова ми е бавно. Ох, ще ми писне. И имам едно FPS. 3 FPS-та, супер. Ето, какво пише? Disposal. Какво бе този звук? Нека да отидем за... Тоби Смъра 12 някакъв си. Станал C3. Браво на него. Аз току-що започвам. И... това. Не мога друго да кажа. Не, освен едно. Такова. Абонирайте се за SSND. И Ченгенгкаст. Аз много ги гледам тези момчета. Много ме харесват. Съкадаун също ста. И Бусайде. Ама искам да разбера нещо. Те откъде играят на тези яки мод. Искам да разбера от Бусайде как играе на този як мод Хекси. Защото аз мога 15 минути максимум. И в коя програма използваш? Защото аз ползвам такова. Как му беше? Техник Launcher. Добре, 10. Аре да си набера още. След, може в другия епизод да игра с Pricer 1. И така. Да пооцеляваме лекичко. По-скоро да правим малко мисийки и така нататък. Колкото е бавно, ще ми омръзне бързо. Какво да се прави? Аре става. Не, да, още едно за стак дърво. Добре, чувам, че чукам, ама леко се бави. Ви действието. Представете си хора, като мен аз като си отворя магазинчето. Какво пъгнах? Така, всички да идват към мене и да ми искат нещата. Ще е много смешно. И аре, пак станах на едно FPS. Браво! Добре, имам стак. Нека да си направя една кирка. Най-после си направих статски бавни неща. Да отидем да копаме. Не мога друго да кажа. Тъжно не знам. Смешно. Нека да посъберем малко мангези. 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 Няма да чета какво казват другите, защото без това е на английски. Аз съм българин. Чета повече българите, колкото англичаните. Освен ако... Гледай тония шоп. Онзи с диамантите и емералдите. Ярай да го погледна, защото изглежда яко. Come and sell your stuff to me, I have a lot of money. Влизай! Тъпчу.
Добре, да си продада Iron Ore. Ама... Яко. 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 Супер. Той ми харесва как го продава. Не, аз мога да си купя диамантен сорт за... Ама, той за какво да си го купувам, защото аз мога да... За 2 диаманта то ще ми излезе по-ефтино. Той както ги иска диамантите, аз така ще му искам нещата. Смешно. Добре, аре малко да се оправи това. Нещо не цъкне F3-то. F3A. Али беше алиба да ла. Опа. Аре остави. Ще си игра с тази проклетия. Мазна. Надявам се в следващия епизод да го оправя това. И супер, забързах се. Най-после. Това очаквам от няколко минутки. Гледайте как са си го скрили. Дай да си събера. И топа само едно. Второ, супер. И трето. И четвърто даш има. Надявам се да открия Айрон. Айрон веднага! Парти! Супер! Ще си направя един преносим крафтинг тейбъл. Оправиха сървъра! Това е супер! Не бях ли... Нямах ли още едно? Добре, вече по-добре. Супер! Забързаха го. Така се радвам. И нека видим какво има. Ой, ще Айрон. И още Айрон. Хора, официално, този сървър ме кефи. Знаете, ще му дам IP-то в описанието. Явно сме чули много зле, защото... И още Айрон! И още? Кой бе? Някой май ни дойде тук. Ерин наистина дойде. Няма да си дава Айрона, човеко. Ти досадник. Човеко. И още Айрон. Супер. И още Айрон. Сървър, кажи, това не е ли най-готиния затвор? Да знаете, откривате сървъра, откривате този вид на игра, защото над него пише джел. И още Айрон! Веднага открих 4 айрона. Това не е ли супер за толкова кратко време, толкова айрон? За мен е задоволително. Искам да ви кажа, защото аз не се занимавам по цял ден само с снимане на клипчета. Аз влязох в СМГ! Да, аз съм 4-ти клас. Гледайте ме, ако някой се чуи, че съм 4-ти клас, ако някой се чуи колко голям съм, аз бях 4-ти клас вече. Ой, още айрон! И още! Това е яко. Айроне! Вкарих някакъв човек. Аре, малко по-бързичко. Открих ga. Вижте ме.
Къпам си с други хора. И Айран! Супер! Явно и той е видял Айран. И Айран! Оле! Оле! Толкова се радвам, че започвам да говоря с някакъв дебел глас. И след това ще отидем в стаята за печки. Аре, на някой се щупи. Здрасти! Да, това е неговата се щупи. Дай да покопа малко надолу. Не, 2 блока. И още айран. Хора, кажете ако ви харесва сървъра. Напишете в коментарите ако нещо не ви харесва. И се абонирайте за мене. И още айран. Имам вече 14 айрана. Сега бе. Трябва да се измъкна. Гледайте ме. Как съм оставил ония айран. Ще го скрия. Не, този човек ми осветил. Супер. Май ме и запушил. Можеш просто да напиша спаун. Добре, да разбера откъде. Разбирам го що. Съжалявам, човек. Гледайте, айран по тавана. Аз забравих, че си имам преносим крафтинг тейбъл. Ще си запазя. Да продължим да копаме. Поне сървъра го оправиха. Защото ми имаше да се гръмна колко време ми трябваше да махна, колко време се нуждах. Ама този нямаше да падне отново високо. И още айран. И още. Имам почти стак кол. Супер! Мен много ме кефи затвора. Скоро ще направя на нея и още айран. Дай да се направя факла. Какво стана? Що ме телепортнаха? You are cold и бърси, сточе дърси. Нищо. Гледайте къде са оставили айран. Тук. Сещам се защо. Защото са оправили дупките. Пак ли? Фил прайс. Много ми хареса сървъра. Аз мога да ви кажа направо IP-то, докато сега майнвам. Нека да изпълня в това клипче на 2 мисийки, които са ми дали за днес и да се свършва. И гледайте! Това е супер! Има айран, къде ти види погледа. По-скоро не къде ти види погледа, а къде погледнеш. Добре, нека да излеза.
Ох, пак ли се смали в пъсато? А, не, оправи се. Добре, готов съм. Отивам в стаите за печене. Та ще му направя по един хидър начин. За да спечеля пари. Яко. Добре, нека да си продам единия... Не, ще го опеча, защото ще спечеля поне повече пари. Какво лагна? Гледайте, ако давам опечен, ще получа поне 4 пъти ще получа със сигурност 4 пъти повече за стак. По-добре да го опеча с единия си стак и да го продам. Аре да увеличи се. Оправи се сървър мазен. Добре, ето една свободна кабинка. Тук според мен много яко са го измисли. Къде се набих? Оф. И пак се смали в пъсато. Ох. На колко да кажа? 4. 3. Тия слушалки са едни такива, дето само много са тъпи. Само като го задържиш, аз винаги си го задържам и като... Гледайте уня как наблюдава. Тия са малко тъпи. Аре, малко по-бързичко да е. Моля. И е тук още 5 и повече. Оп, не. Извинете за всички тези бъгове, но се надявам в следващия епизод да приключим. По-скоро в следващия епизод да е по-добре. Дай, ще направя другата. Не, дай. Може би ще... да премахнат. Не знам. Аре, оставете. В другия епизод ще направя някои от мисиките. Бабай, това бях аз, Кит 00. И какво цъкнах? Това... Аре, малко прави седе. Това бях аз. Гледайте, аз пък колко съм странен. Не съм си отсветил врата. Това не иска да ви го показвам, но вече го показах. Това бях аз в този сървър. И ще се видим във втория епизод. Чао!